На ресторант или? Да. Да. Ама той тича след тях. Заклещени сте. Сега ще се оплашат сигурно. Тя тук женската дед беше мръсна се изкъпала. А тя коя е женската от двете? Ето това по-малко. Това е мъжка. Това с по-оранжевия колор. Или с по-жълтия колор. Ето това тук е мъжки фон. Който е по